Днес екипът на Код Хелт е на гости на Медицински център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife за иновативните методи на лечение, за екипа от професионалисти и за спокойната и уютна обстановка, в която да излекуваме тялото и душата си, ще ви разкажем сега. При мен е доктор Иво Костов. С него ще си говорим за поредния иновативен апарат, който е в Медицински център OxyLife. Той помага на хората при болка, при мъжко здраве, при хора с урологични проблеми, но нека оставим той да разкаже по-подробно за апарата. Здравейте, доктор Костов! Много ми е приятно, че днес сте наш любезен домакин. Споменах някои от областите, в които помага този апарат, но вие по-подробно ще ни разкажете за какво той би бил полезен на пациентите. Това е апарат, който използва ударните вълни, които се прехвърлят в звукови и по този начин разбива дребните финни крайчета на капилярите на различни органи в човешкото тяло, най-вече органите в на пикочно-половата система, органите, които са в тазовото дъно, разбива капиляри или очувствява нервните влакна около рамената, на различни места, където има сериозно възможност да заболеят определени стави, които най-често предизвикват болка при хора, които пишат на компютър дълго време, хора, които извършват сериозен тежък физически труд. Ако щете и всяка вид спортисти, които непрекъснато натоварват една или друга група, мускулна група или съответно стави. Не на последно място обаче, сериозно този апарат, освен за лечение на всякакъв вид хронични болки, помага и за вдигането на самолета, както е възпитано да се казва. Като това помага не само на млади хора, а и на възрастни хора с сериозни сърдечно-съдови заболявания след 55-65+ години, като елементарно се използва повърхностно, много бързо, в рамките на някъде на около 5 до 8 минути, в зависимост от съответната степен на увреда, и с 3 до 4 сеанса гарантираме, че може да бъде проведен сериозен дълъг полуфакт от съответния мъж. Гарантираме, че абсолютно сигурно на 100% всеки един, който е използвал върху себе си този уред, ще може да със самочувствие да излезе вечерта от леглото на приятелката си, любовницата си или съпругата си. Намираме се в една от 5-те стаи за инфузионна терапия на Медицински център OxyLife. Доктор Костов ще ни разкаже за апарата за инхалиране на молекулярен водород. Въобще историята и технологията, свързана с използването на водорода, датира доста дълго време. Близо 150 години, реално. Но ефективно в медицината, в съвременната медицина, започва да се прилага около 92-96 година. В България в рамките на последната една година и половина има някакъв тип популярност, въпреки че това е така много условно казано, защото медицинската общност е много консервативна. Но истината е, че дишането на молекулярен водород и пиенето на водородна вода, която, понеже водорода е силно летлив, трябва да се пие в момента на нейното производство, е изключително полезен и изключително въздействащ върху намаляването на всякакъв вид окислителни процеси в организма, както и в намаляването на всякакъв вид възпалителни процеси. С дишането, което е абсолютно елементарно, всеки може да види, слага се един обикновен назален катетър на носа, ние намаляваме, увеличаваме имунитета на организма, синхронизираме производството на енергия в клетките на този организъм, премахваме, неутрализираме свободните радикали, които са вредни за лечебния процес, стабилизираме артериалното налягане и работата на сърцето, изключително добре стабилизираме мембраната на белия дроб, т.е. при COVID синдромите и пост-COVID осложненията, дишането на водород спасява физически и реално хора. Аз
лично преди 3 месеца го използвах върху себе си. И когато човек започне да диша оксиводород и е включен на монитор, където се показва в реално време сатурацията на кислорода, ти виждаш в момента на включването как тя започва да се качва с 4-8%, което е изключително много, без да е дишане на 100% 10 литра кислород допълнително в момента. Аз съм в приятната компания на Иглика Янчева, главна медицинска сестра в Медицински център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife. Здравейте, много ми е приятно да сте при мен. Анонсирах ви като главна медицинска сестра, но в момента ще си говорим за инфузионните терапии, които се предлагат в Медицински център OxyLife. Разкажете ни за тях, да запознаем все пак хората, какво представляват те. Инфузионните терапии са част от терапевтичния план, от лечението на нашите пациенти. Чрез тях въвеждаме разтвори през веничка на пациента с цел възстановяване и подобряване на тяхното състояние. Това е най-ефективният, доказано най-ефективният начин и най-бърз за корекция на различни нарушения, било то в електролити, тежки авитаминози, при дехидратирани, т.е. при обезводнени пациенти. Това е единственият начин първо да се коригира състоянието и други патологии. Винаги се провеждат на фона на мониторинг, проследяват се жизнените показатели, когато се изисква прецизно въвеждане. Дозирано имаме на разположение инфузионни помпи. Разтворите се обогатяват според патологията, различните заболявания, по предписание на лекар с фармацевтични съставки.